Вие сте с Хотспот, как се казвате? Сте Фокси. И Жана. Съпорт. От какво? Жана Съпорт. Къде идват тези интересни имена и пряко? В Legends. League of Legends. Добре, кажете ми сега кого ще поздравите днес. Еми, себе си. Кой? Толи? Тори. Тори вчера имаше рожден ден от Плевен и е поздрав за него. Да. Еми, за него поздрав. И за него. Yes. Гаджета? Вие сте гаджета помежду си. Не. Не. Имате ли други гаджета? Не, как? Не. Ама не сте гаджета. Тайно. Разбрахме се, добре. Интересно, кажете ми сега коя песен да чуем. Shine Bright като Diamond. Като Diamond. Като Diamond. Много добре го казах, ти ще го изпълниш, нали? Shine Bright като Diamond. Е, това е, братле, е, това е. Ти си човека. Дай, ти си с ръката, е, това е. Ти ще ни изпееш ли нещо? Не. Не, сетих се. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Добре, стига толкова. Това са... Вие сте таланти, нешлифовани диаманти. Yeah. Нали така, чудесно, благодаря и пожелавам приятен разход. Yeah, yeah! Чао. Чао, чао.